Ами, моята роля на Станеник е да водя дружината, всички останали момчета, които са коледари с мен. Традицията продължава от много години. Ние сме се събрали тук в момента, за да продължим да я поставяме и за в бъдеще да се състои, да показваме на по-младите от нас, на по-малките, че това е едно прекрасно изживяване, коледуването. Ние коледуваме за берекрет, за здраве, за плодородие, за да може да не се забравя традициите от по-младите поколения и да се принесе този дух колко се може до повече хора. Честита Коледа, казвам се Павлина Дамянова и съм уредник отдел духовна култура към Регионален етнографски музей Етър. Кажете, от колко време е училището за коледари? Училището за коледари е за трета година, но всъщност то продължава една традиция, която имаме с училището за лазърки, което е с доста по-голям опит. Решихме последните няколко години да пробваме и с училище за коледари, защото все пак това е важен момент за мъжката част на населението. Те трябва да коледуват, за да станат вечер гени и да се женят. Пълни нощи прибивахме, кални други найдохме. Съде ходихме, съде обходихме, тук дойдохме при нашия брат. Събрали сме се, избрали, все отборно. А сега! Стани, стани, нине, нине, господине, съне ли си, буде ли си, стани, отвори ни, стани, стани, нине, нине. Да се здоби с млада Бога, щом го здоби, не го видя. Божа мать! Благодарим, ступанки, и ти да си жива и здрава! Благодаря, си жива и здрава! Да се измесиш! Нине, господине, отвори чемшир порти, че дошли добри гости, добри гости коледари, коледари от долна земя, теб да пеят, теб да славят. Стани, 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 нине, стани, нине, господине. Благодарим ти, ступанке, за даровите. До година, до Амина, пак да ни посрещнеш. Стани, отвори ни, че ти идем добри гости, стани. Тръгнали сме чак от снощи в тия дълги нощи.